Здравей, прекрасно същество! Благодаря ти, че се включи в 7-дневния маратон "Хармонията в нашите тела идва с любовта". И днес ще говорим за това, че любовта в нашите тела идва тогава, когато ние правим любимите си неща. И си представи следната ситуация. На работа тръгнал си ти и чашата с кафе в ръката си държиш. Мислиш си сега, че кафето ще ти донесе енергията, от която имаш нужда сега. Енергията идва от това, че правим любимите си неща и се храним с здравословна храна. Затова днес очите, когато отвориш си ти, чаша топла вода си вземи. Изпие с благодарност и си кажи: пийки тази вода, аз се отварям за любовта. Аз отпивам тази вода, която ми носи енергия. Да заредиш водата си е съкровен ритуал, който ще направи така, че ти да се свържеш с хармонията и баланса. Ако този ритуал всяка сутрин правиш ти, водата ще направи така, че ще поднови твоите сетива.